Здравейте, мили дами! Защо съм в единствения най-оригинален и най-хубав турски ресторант в София? Защото 8 март, а за мен турския ресторант е намиране за харем. Харем, красиви жени, много красиви жени. Frailty, the name is woman, е казал великия Шекспир. Непостоянство е името ти жена. А кой съм аз да водя спор с гения? Въпреки това, искам да ви кажа, че за мен лично жената е покана за щастие. Жената е тест за тестостерон. Разбира се, в същото време тя е като гъбите. Човек разбира дали са добри или отровни, чак след като ги опита. Шегувам се, усмомете се. Искам да ви кажа още веднъж честит празник, мили дами. И знайте, че днес ви обичам по-малко от утре. Оставам ваш Иван Тенев, селенски агент.